11 часа новините на Радио София. Движението на влаковете в междугарието София-Перник е възстановено, след като тази сутрин в продължение на 2 часа композиции бяха блокирани на различни гари в близост до София заради гражданско неподчинение, изразяващо се в блокиране на ЖП линията от страна на жители на столичния квартал Факултета. Блокирането на линията София-Перник се отразило на движението общо на 4 пътнически влака на холдинг Български държавни железници, които обичайно преминават през този ЖП участък. 2 мъже са осъдени по закона за опазване на обществения ред